Ма никой не иска да плаща данъци. И като не искаш да плащаш данъци, отиваш в сивия сектор. Нормално ли е в държавата БНБ и всички да са наясно, че всъщност ние имаме толкова много сиви доходи, с които тази икономика работи и с които теглим ипотечни кредити? Тук говорим по-скоро за воля политическа, дали искаме да махнем сивите доходи. Имаше няколко предложения за намаляване на прага за плащане на кешовите плащания от 10 000 на 5 000 на 1000. Никога не се прие, защото това е непопулистко решение. Тоест, хората ще бъдат принудени да плащат данъци. Ма никой не иска да плаща данъци. И като не искаш да плащаш данъци, отиваш в сивия сектор. Банките, като търговски дружества, те трябва да изкарват печалба. Ако 40% от икономиката ти е сива и ти не я обслужваш, това означава, че ти автоматично си режеш 40% от клиентите. Заради това голяма част от банките имат начини как да обследват сив доход. Като обследваш сив доход, реално можеш да отпуснеш кредит по други правила.